Здравейте всички, аз съм Дарин. Тук може да се абонирате сега. Аз съм при Лама и даже не знам дали го избруснавам. Извинете. Ето. Сега ще ви покажа и там един вълк изчаколе. Тя да направихме нещо. Ето го вълка. Ако не се вижда, сега ще се доближа. Малко разконцентрирам. Ето и зайчета. Ето и зайчета. И вълка. Сега е легнал да спи, обаче е просто много хубаво и има още много живот, ама ще остава за друг път. Това беше от мен, приятели. Чао! И до нова среща!